Здравейте! Казвам се Кристина Константинова и съм актриса. Към настоящия момент в драматично куклен театър Васил Друмев. Тук участвам в постановките «Ще ти разкажа за Америка», «Последната нощ на Сократ» и «Кафето ви, господин министър». С театър се занимавам от 15 годишна, докато опитът ми пред камера не е толкова голям. Няколко реклами, един музикален видеоклип, но се надяваме този списък да се увеличи. В различни периоди от моя живот съм опитвала различни видове танци, спорт, конна езда, но чисто любителски, нищо професионално. Ако желаете да работим заедно, знаете как да се свържете с мен. Чао-чао!